Здравейте хора! В днешния епизод ще вземем тук в тази заставена сграда и ще видим кое има с моя приятел Тошко. Да, и твоето лице да видят. Те ме знаят, аз съм правил с снимки. Айде да. Приготвил съм се с втора камера, защото може да не стане. Трябва да видим по-пряк път. Подготвили съм се, Тошко се взел раница, взехме всичко. Нали, как колко странно закачихме колелата. Това беше най-объркващото нещо. Много време отне, много. Това ще е няколко минути дълго и да не ме накажа, след като не разберете, че съм го снимала. Спрял ли си го? Не, ето, свържи. Ох, нищо не е станало. Да. Имаш нещо, някакво ръчка. Ще намерим един камък. Камък. Ти гледаш? Ето прак път. Дали няма змии пса по това време? Смокини някъде тук? Ти си с обувки минаваш първи. Аз съм с сандали. Не, ти си по-смело. Извинявам се, че пиче, ама снимам двете камери веднъж. Ето, да видите. Хора, аз искам ти палци да не видим някой нърв. Намерихме съпруг. Трябва да е по-здрав. Хора, да скараме къспит някой да не срещнем и да ни откраднат колелата, защото ние ги забързахме с Тошко въжието, което е 2 метра. Ей, там да сме колелата. Тотално. Те са си добре. Нищо и няма, всичко някой е чупил. Значи хора, не замърсявайте. Да, взимай някакъв... Да, идеално е. Аз за първи път влизам. Добре, хора. Е, тук е. Тук някой спи вътре. Добре, хора. Малко... Трябва да разберем кой има. С тази камера буклук. Вие започна записа от начало. Аз ти казахте му букуци. Така, хора. Значи от телефона ще стане. Както и да е, все пак ще записам. Втори запис. Сега. Чакай. Хора, виж колко са такова. Някой животно ще дойде се наръга и ще ни замърсявайте природата. Чакай. Къде отиваш? Да не сме свършили. Не, викам там влезем, виж. Там има други врати. Чакай да прочетем какво пише. Майка ти е красива, не знам. Виж, красива дума. Да. Дай колата още ще седат там. Ей, виж, тук продават кафе. Виж. Цигари. Тази са. Не. Хора, ето вижте. Я покажи цигарите. Да, не, то нищо не. Вижте. Малко. Малко опасно, защото ще паднат страните. Ама хора, това ме за първи път, ще е интересно видеото. Ако искате още видеа, се абонирайте за канала Скамбанка. И... Виж, някой е разбил вратата. Номер 198. Ако някой знае какво е това да напише в коментарите. Да. Преди малко
Добре. Тошко е много смелен, че мога да се замина за първи път и ме е страх. Тук едва ли вляза. Вот виж горе, бе, човек. Ела, вземи телефона, влизаш нататък. Защото ти си по-смел от мене, хора, аз... Най-повлиш го напълни гащите. Мале, виж това обещите, бе, човек. Направо е паднал. Цялото... Нищо не е останало от него. Не, някой го е съборил, ето. Не ми се вярва. О, да. Всяко едно съм. Пълно с буклуци. Някакви неща са тръби. Да. Идвам. Дай телефона. Ела. Значи, и тук е улично е. Не е добър знак. Не е добър знак. Не е добър. Не е добър знак, хора. Абе, тук е много храсти. Тук е имало нещо. Тук стопро е много нещо. Пейки. Виж, това са като стълбички. Да, ето. Тук са изнасяни нещата, тук лицето. Сигурно е изоставено училище. Може да има втора сграда, не знам. Ето там е втората сграда. Не, това ще е живо, ми ще има града. Да, ама те си го махнали. Е, там е втора, виждаш ли? Да. Ще ходим ли там? Не. Аз съм по сандали. Тя е здрава. Аз съм по сандали, не ми е добра идея да ходя. Ми да. Аз съм с маратонки. Ти трябваше да отидеш. Сега хора... А чува се някакви звуци. Вояко е вечерта представа. Ало, тате? Да, брат, ще покажа малко. Добре, нищо му няма. Се включим след малко. Хора, така след като че камерата не става, няма да кажа откъде взех. Ти тук ще каза. Не, това беше на пауза. Така сега, къде ще ходим? От там? От този ход или този там? Не по-точно там поканах. Там нямаше време. Да, значи ще от тук. Да, скачаме нагоре. Това е дървото, дето го тлушка вятъра. Ай, чакай да ми е за първи път. Айде. Тук има много стъкла, много внимавайте. Ако който иска да идва, ние сме сутринта. Никой да не иска. Това е сили, не може ме защити, защото аз съм бързи. Никой да не иска. Също да, никой да не идва. Ние сме специалисти. Не! Ще пропадне. Много травни, къде ходя. Чакай, тихо. Виж. Ти трябва да пиеш пари кола. Това е училище. Или ако си меги на вънка. Тук съм спокойна. Айди банка да видим. Добре, набирихме. Май това е доставено. Май това е заставено училище. Чакай, тука. Направим снимка на това. И питай ChatGPT. Да. Хора, вижте, това е било изоставено училище. Добре, дочка ще се мина да видим какво е било училището. И я направи снимка на какво е училище, как изглежда и преди и сега. Не снимайте статката, то ще излезе. Да, също така. Чакайте хора, да се въздърпнем. Ще разберем какво е училището. Ще направи снимка на това цялото. Видим как изглежда преди и сега училището. И това ще е интересно. Ще питаме ChatGPT, защото точно само това знае. Малко е опасно, хора, и може да има дупки и някой от нас да пропадне, да нали става. Трябва да се кръстосам. Колко часа е? Пичовете сградата. Ето виж, че колко часа е. И 57 скоро трябва да таковаме. Това с 9 почти 10 минути записаме, хора.
Това е най-интересното видео. Сега гледаш, брат, някой се казва, не отивам с 10 към колелата. Не ме интересува храсти, мрасти. Дървото. Вижте, че дърво е много зловещо, хора. И това дърво тук е много зловещо. Не спира да прави звуци и има стряска. Томя не е за първи път. Значи новата ни цел за YouTube канала ми е да стигнем 50 лайка. 50 лайка. 5. Не. Трябва да си имам 50 абоната, за да мога да стигна първото ниво и може да играем на живо с Тошко и мене. Пуснал съм giveaway, гледате ми миналото видео. В него giveaway е 10 Robux. Последвайте ме в канала или ме поканите на приятел, така ще разбера кой участва и кой не. 10 Robux, не забравяйте. Ето го. Кажи на хората. Чакай. Фейсбук. Да, бе. Никога не влизайте вътре. За вас ви го казвам, никога не влизайте вътре. Старата сграда на бившето училище Даскал Атанасов. Даскал Атанасов е това, че. Старата сграда. Я виж как изглежда преди как изглежда. Хора, не ми проточи да навлизате, защото може да намерите някои хора, които не са добри. И нещо нямат дом. Може да навлядат вътре, а и покрива може да смачка или нещо да стане. Или да пропаднете с дупка. Наистина, дома не става това нещо, защото ще е много опасно. Това, че не влизайте. Не, съмняваме, че това е училището. Виж. Не е това. Сигурно това е отзаде. Нещо ме съмнява. Отзаде няма как не. Не знам. Не, това е друго училище. Това е другото, дето майка ми е учила. Това е чак в Златен Рог, там до една река. Това до църквата е това. Това училище е до църквата. На хора, това там майка ми е учила, той е на църквата. Не влизайте там, защото още се използва училището. Това да не се изоставено, защото като виждам има как е пропаднало и са почупили и са драскали на прозорците. И сега гледаш някакъв излиза, бам! Ние сме с 200. Включваме колелата, бум! Държи малко да му направя снимка. Пак ли бе? Да. Знаеш, ако ви... Тук може да има змиите и че внимавайте. Също има много стъкла. Не чупете, такова и ти пазете. Два сме намерили там тетрадката. Пазете всичко. Как я намерихме точно? Видя ли те не бяха само? Не беше само, не бяха 3. Става 3. Някой идва. Не, скоро. Чакай, това е път, бе. Това е път! Добре. Ето хора, оттам, так, това е път на татка. Ама той път е умрял, тъй че. Не. Колелата са още. Не, няма. Значи не се знае кое е това училище. Трябва да влезе малко по-навътре в сградата. Ако искате още такива видеа, лайкнете това видео и се абонирайте за канала с камбанката. Напишете в коментарите какво е това място. Да, не си напишете. Вижте и ви. Ето сега ще го покажа на широко място. Това е Макси. Чакай, па да се наснимам, да покажа на хората. Сега е слънцето. Заради слънцето не може. Пишете в коментарите на кое е това училище. Аз в принцип ще разреша коментарите. В принцип на всяко видео, ама на едно не успявах, тъй че. Айде, влизаме, защото нямам много време, вижте колко е. Имам тренировки по футбол. Чакай, той е 6 ли бе? 6:02. Значи и 30 трябва съм вкъщи, значи имаме още време. Айде, стана 15 минути видео.
Хората искат да гледат как го изформаме. Хайде. Това го правим само за вас. Поне сме деца. Трябва да сме възраст. Никога не го правите. За мен някоя пръчка, защото никой не знае какво ще стане. Някакъв комар ме окапал. Комара се остави. Не оставя. Не знае, че тук много стъкла, не идвайте по боси или чехни, не стъпвайте, защото вижте за какво става въпрос. Не чупейте, защото има животни, които се нараняват в рана. Там срещнахме куче бездомно, което не ми харесва. И видите ли коласа там, да? Айде, че хора искат да не гледат. Айде. Чекай. Викам, чай видят. Вижте обувките дали нямат стъкло някъде. Айде, сега. Хайде. Сега гледаш, ще се пънеш. Ето, значи ще има втора част, ама не знам кога. Ще има втора част на това видео, защото не знам кога. И то хубава. Ако искаш си я вземе. За другия път е. За другия път скрия някъде. Се вземе другия път. Да, ще скрия. Виж колко добре. Така, хора. Мисля, че това беше за първа част. Ако ти ще таковам, ще свърши това видео, защото сега ето и кучи комунитарното да ни дойде. Хайде. Тръгваме си вече. Той кучи отиде някъде нататък. Тошко! Тошко! Ето го! Черното! Къде бе? Буквално се връща. Буквално едно черно нещо се движи се там и... Буквално вижте ми краката как се надраха. Пък точка по сандалите питаше го, сега ще ми се малко ще... Такова ми, тая камера е буклук, ама ще я използвам. Ма не чак толкова снет, не е буклук, използваме, работи. Дай ми го. Я го дай. Виж как да ги завързаме. И къде ми е ключа? Нали? Мале! Мале! Идиот! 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 Ето тук на земята е бил. Човек! Ако някой го беше намерил. Ще трябваше да го режем. Нали? Не, тези да не открадем колелата с ключа. Каквото е по-скъпо, дейче. Да. Така, успяхме. Сега ще тръгаме. Win! We won! Сега изкараме с колелата бутешки. Дръж си колелото. Не, те няма да паднат така. Сега ще падна. Издърпай от малкото, защото тук едва вкарах голямото. Давай, едва си го вкарам. Така, хора, сега изкараме с колелата и се изчистим от буклуците. Много е мръсно тук, наистина не ви предпочитам. Препоръчвам. И може да се напука някоя гума и сега точно това е проблема, няма да се побирам. Гума няма да се пукне. Моите само задната, ама моята предната е. Хайде. Сега ще дадем да си изчистим. Аз трябва да си
Да, всичко ще изчакам. Той е към видеото. Не, чакай. Още не сме свършили. Вижте. Ще бъде тунката. Колко букуци. Обикараме. Да се прибирам. Това беше всичко от мен. Може да има втора част. Това мога да знам. Може да видим по-навътре, защото първа част сме влизали. И ако искате още се абонирате за канала с камбанката и гледайте това видео и ако стигнем 50 лайка, ще направим втора част. Айде 10, дай 10. 20, айде, защото 10... 20 лайка, хайде. 20 лайка и правим втора част. Това беше всичко от мен. Чао!